И здравейте всички, аз съм Лортрикс и днес ще ви покажа една много хубава програма, с която може да си записваме песни на компютър. Добре. Ето я Волдър. Значи опа. Така, изчакайте сега. Добре, ето отваряме YouTube. Много съжалявам, отваряме YouTube и пишем някоя песен. Примерно Криско. Ето така, Криско Идеал Петров. Да, първо да кажа, пишете в Google Волдър и това Волдър.bg. Линка ще го има в описанието и тук цъкате изтегли. Много добре. Цъкате изтегли. Това ви излиза, нали? Това го оставете отгоре. Излиза ви ето това. Цъкате автоматично проверяване на линк и изтегли на десктопа. И тук е MP3. Добре. После отивате на песента, цъкате я, нали? Да изчакаме сега. Ето. Сега този клип е тук. Линкът, цъкаме копи на линка, отваряме програмата и ето. Криско Идеал Петров. Цъкаме тегляне, без да затваряме програмата. Без изобщо да пипаме. Може само да го минимизираме. И чакане, статус чакане сега. Ето, почва. Тегли се. Тук виждате веднага как ми излиза. Ще скипна чакането, защото няма смисъл. Ето и сега ви излиза това. Клипът е изтеглен и конвертиран успешно. Окей. И ето го. Криско Идеал Петров. Пускаме да се слуша. Бено 1-4, бейбе. Декстър on the beat. Идеал Петрович. Криско, бейбе. Директно оттам, където. Хай. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държима буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държима буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Кучето ма хапе. Пода ми са мърда. Тавана ще пропадне. Гаджето превърта. Зимата по шопски. Лятото сме морски. В топа на купона. Шампиона на народа, бейб. Гаджето ми Барби. Чади като Марли. Само иска парти. Автори по 2 дни. Всичко да похарчи. До последно танци. Соки сте познати. Дай ги. И стимуланти. Носи како чанти. Вика дай бутилка. Имаме ли билка? Ще ма побърка. Виша мале. Само да ми падне. Секс припадне. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държима буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държима буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. С мене хвемани, подозрителни, само наши. Крайно нагли, чуптараши, слага в чаши. Прави, само каши, лъже-мажи. Боже пази, от мене тази. Дами канят, дами палят. Дами да посягат, дами лягат. Искам ги на купчина, много превъзбудени. Токани, фукани, много щупени. Как да ги пилева,
Мами има схема, с мен едва авера, в хартиена афера. Бухме до пантера, джамове карера. Не мога да се събера, да се намера в Панамера. Идва да ме цунка, много секси шунка. Кръче под маса пуска, виша мале, само да ми падне. Секс докато си тръгне. Секс бурен, стрес мулев, бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал петрол. Секс бурен, стрес мулев, бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал петрол. Вено 1-4, бейбе. Dexter on the beat. И това беше всичко от мен. Аз бях Лорд Трикс и чао.